Кой? Ела, чакай. Аз искам да видя кой е вътре. Костадин пуска тук. Може ли? Аз слушам само Костадин слуша. Само Костадин се слуша тук. Къде отстрани? Аз трябва да сме продажници! Ние сме продажници, дай ли? Вие кой пазите? И вие ще мрете с нас, бе! И вие ще мрете с нас! И децата ви